се изправи, а нападението на домакините продължава. Шут от далечно разстояние на Георги Костадинов. Сега удар без топка на Рафаел Перес. Дали това ще бъде втори червен картон за футболист на Литекс в срещата? Да! Литекс остава с 9 човека на игрището. Какво се случва сега на игрището? Стойчо Стоилов е на терена и призовава футболистите на Литекс да напуснат игрището. Гледа, това ще се случи, така че можем спокойно да бъдем разочаровани. Двубоя е на път да приключи. Феновете на Левски, разбира се, са бесни от това, което става. Летят предмети към терена. Осъзнавате ли сега последствията за Литекс, които могат да бъдат? Какви са последствията за Литекс? Сериозни глоби, точки, защо не някой казвате изваждане от тази група? Аз от 20 кръга, като говоря, че ние сме най-ощетени отбор, явно дали ще е по този начин или че съдийство ще ни извадат пак да не можем да станем шампиони, какво е значението? Какви точно са ли претенциите днесния матч? Вие сериозно ме питате за това нещо? Да, обяснете, да. Седмата минута, какъв беше картона? Какъв цвят трябваше да бъде срещу Минев? Са идентични ситуациите, абсолютно идентични. Не са. При спряна игра, удар без топка, какво е? Кое да гледам? Гледай ти, не аз да гледам.